И така, здравейте хора. Аз съм Джон Б. Gamers. И днес искам да ви питам такъв дали като снимаме клиповете да ползваме на аутро, което направих. И дали аз да продължавам да снимам на Майнкрафт, Даниел го няма никъде. Така че трябва да ви хареса аутрото и значи нагледайте и до после. И така хора, да се наслаждали на аутрото. Zato ви харесало. Абонирайте се, харесвайте си, споделяйте наши клипове, за които повече хора. И това е от мен и до скоро!